Иванов, който снощи разговаря с Бойко Борисов, каза, че договорът е резултат от компромиси, които не могат да задоволят всекиго, но са направени с оглед не към миналото, а към бъдещето. Държавният глава изтъкна, че ако започнем да отваряме стари рани, лесно ще намерим причини за къвги. Затова двете страни трябва да празнуват заедно само светлите дати от общата история. Като пример за такива дати той посочи признаването на независимостта на Македония от страна на България на 15 януари 1992 година, Деня на Европа, 9 май, както и честването на личности с принос за цивилизацията като Кирил и Методий.